Така, привет, дами и господа! Да ви представя днешното нощче, едно скинерче. Така ето го целият общ вид. Виждате. Няма да тропа да лопа. Така. Изваждане с една ръка. Ето тук вече е лесно. И ето го самото нощче. Каква форма има. Ето така ще го поставя. Да се вижда по-хубаво. Ето така. Да. Ами нощчето, сега ще направим малко мерки и теглилки. Стоманата е 1,40 и 1,16, нераждаема. Така. Тук малко има вътре, може би леко лепилото от кожата, но... ето Магнус. Да. Полагам, тук няма. Така. Нощчето, първо да ви покажа как е. Ето имаме тук фиш от тотото. Виждате? Ето така през камера. Опа. Така. Да приберем това извън кадър. Както се казва, да ни е чист кадъра. Така, и сега малко мерки и теглилки. Отваряме. Така. Нулира се само нощчето, без канийката. 48,2. Значи, така, с копийката, хоп, няма да видим. 65,4. Така. Това е за тежестите. 2 мм е стоманата, забравих да кажа. Така, нощчето е създадено с цел всички мезета да бъдат на филийки, на парчета. Така. Значи 19 е целият с канийката, с копийката. 19 сантима. Изваждаме. Така. Сега тук да премериме. И да видим колко е острието. Е 8,5. 8,5. Цялото е нощче е 18,1,2. Тук 18,2. Така. Ами това е за нощчето. В общи линии мисля, че се получи много готино. Тук отдолу не го закръглих. Оставих го. Извинявайте за гласа, нещо съм настинал. Така оставих го право, но тук са брани ръбове, няма нищо да убива или така нататък, да пречи. За по-голям контрол. Така, имам и такъв захват, който не виждам за какво е нужен. Но ето така, за финни работи, така, за рязане на мезенца е просто, казвам ви, върха. Така е. И може да си го носите с ежедневно нощче също. Няма да предизвиква така в другите така не страх или нещо подобно. Дори ще има завист, защото ще бъде готинко, като го видят. Така, особено ако сте в компания, няма нощ и вие извадите нощчето от джоба или ако вие някъде вързано на врата или на колана. И като речете ето нощче, да отрежеме тук мезенцето или да си отворите чипс, нещо друго, да си нарежете салатка, абсолютно без никакъв проблем, няма никакви отвори, да влизат мръсоти и всичко е импрегнирано и така. Материала е круша на канийката и на това, макар че тук има някакви други шарки, тук има по-няма. Това е от една дъска. И така, няма да го прибирам, така ще го остава. Като за финал, надявам се да ви е харесало. Ако е така, споделяйте, лайквайте. Ако имате някакви въпроси,
питайте, няма никакъв проблем, обикновено отговарям, ако не са обиди. И така, нощчето е перфектно, удобно, още не съм го пуснал в сайтовете за продажба, така че, но това днес ще стане. Както и да е, пазете се, бъдете живи и здрави и до нови срещи!